Ако трябва да кажем какво зависи от човека, какво зависи от човека в тази материя? Най-важното, най-важен е човека. Човека, който иска или трябва да направи финансовия си план, инициативата е в негови ръце. Действието, значи да инициира действие. Действието може да се състои в това да потърси консултант, в това да потърси отговор на въпросите си, но инициативата е най-важна. Оттам нататък всичко друго е упоритост и постоянство. Дали сам или с помощта на финансов консултант. Значи това е най-важното. Ако човек не инициира, не прояви интерес, не е заинтересован от собствената си съдба, никакъв съвет не може да му помогне, защото той може да научи, да получи, да разбере съвета, но няма да има мотивацията да го осъществи. А нито един план, който стои в чекмеджето, не може да служи за нищо, освен да събира прах. Важно е в крайна сметка действието в резултат на плана, т.е. тия две неща са най-важните, които зависят от човека. Инициативата да прояви интерес и отговорност към собствения си живот, към собственото си благополучие в бъдеще и действието в изпълнение на ония стъпки от плана, с които, както ти каза, той се е съгласил, проявил да го кажем на чист български език, дал е своя informed consent, осъзнато съгласие, че да, това е, което той трябва да направи, ако иска да постигне това, което иска да постигне.